обаждам, аз не се обаждам никога, идвам направо. Се обаждам. Аз като се включи, за нова година, че и... Абе, нова година. Иди рождението. Те у Габрово ще ли я правят нова година на 30-ти, да може да спестат по-малко пари за музиката. Тук с нощи пуста ялхата в София. Бе, давай, оня ден па у Варна на мола чакат да пуснат светлините на мола коледните. Американски ти глупости. Аз обичам Дядо Мраз с синята униформа, ето и. Но Аганьок, нали го имаш Дядо Мраз с Снегурачка, с шейната? И те, идиш кой? Ми почерпете с атаманда да... Бомбони? Ми как? Аз мисля, съм ви купила мляко, писал малко салам да... Абе, дръж го, ние... Дай на булката ли? Но вече си сложи хъркът. Дай на руска. Ела, жми бомбон. Бомбон. Верти. Нека се почетвите. Знаеш колко много ми помага. Тя пали носи печка на кацци и жителка. Е боли кюст. Той минима болеше кръста, ама на Варна има минерална вода топла, нагревки и туито. Еми, добре. И спирам да дигам тежко. Някой тук да дигнем нещо. Там си плати на някой работник, аз не мога да си плата докторите после. Операции, па инжекции бият, чакай бе, то мос и не спират да работа. Виждане няма взема. Ми, ще се видим. Адани, какво ти измислите, Адани? Айде, довижда. Айде, чао. Чао. Айде, момиче. Айде. Взем тук ябълките. Взема ябълките. Тук затварям ли? Затвори. Добре. Айде. Снимам. Айде. Изобретението. На изобретенията. Антената, що е тука, не мога така. Образцов дом тук беше, имаш табела. То сега вятър да взема да оправя тук нещо. Умреш от тук и стинеш, после... е герани. Ела, вика тук да живееш. Видео.